Когато главата ви увисне напред към монитора, натоварването върху врата и раменете достига смазващите 27 кг. Ако при нормална позиция е едва 5. Аз самия знам отлично какво означава тази болка. Имам две дискови хернии на ниво L4 и L5 и L5S1, които получих още по време на периода си на детско-юношески спорт, когато се занимавах активно с баскетбол. В тези години редица лекари бяха много песимистични и бих казал обезкуражаващи за един подрастващ спортист. Ако съдържанието ти харесва, абонирай се и нацени камбанката. Като дори ми предричаха инвалидност в следващите 5 до 10 години, аз тогава бях на 16-17. Но днес стоя пред вас, разхождам се в парка, здрав съм и благодаря и до някъде на професията си и правилен подход най-вече през годините, успях не само да проконтролирам въпросните херни, но и се радвам на пълноценен живот, на това да игра с децата си